Между другото, що питаш интересно премиера, да не питаш мен? Аз не го питам това. Аз го питам дали има чувствителни за него теми. Това ти го питаш. Кой му нашепва? Кой му нашепва в ушенцето на Сашо Диков? И това ли не помниш? Това не го питам аз. Това го питаш и ти, то се чуи сега. Ма ти ползвай по съвсем селски начин да лъжиш, извинявай. Не ти отива, наистина. Не ти отива по елементарен начин да лъжиш. Знаеш, казвали са ми, но сега ще го кажа малко накрая. Добре. Какво условие е необходимо, за да има свобода на словото, Сашо? Кажи. Аз мога да кажа само за себе си. Аз имам адския шанс. Моите собственици да са ми дали пълна свобода, каквато я няма никъде по света. Сега. Мога ли да те попитам, събитие ли е, новина ли е освиркването на един заместник министър в зала 1 на НДК? Аз не помня последните 20 или откакто е последна НДК, да е стало такова нещо. Това тема за коментар ли е? Еми ето, направи. А защо никой не го пуска и никой не го коментира? А защо никой не го пуска? Не знам. Аз ти казвам, аз не мога защо да... Само ти защо не го коментира на 19? Защото реших да го коментирам на 26-ти в присъствието на премиера Борисов. Да, наистина ли? И защото ти ми подсказа, Любице, колко си сладка само. Хайде да поговорим малко сега за това, за скандала с аудиозаписи. Ден преди скандала с тези подхвърлени във вестни галерия аудиозаписи и вашата телевизия, канал 3... Дайте секунда само, чакай малко. Цял ден е излъчвала... Дай, моля, извинявам се, защото се затрудня, Люба. Върнете аутокюто там, където трябва вече дойде това сценария по сценария, за да не ги чете от тук листовете, да може спокойно да си ги чете от аутокюто. Въпросите, ако вижте, извинявайте, че така ви обърках. Виж сега, Сашо, знаеш ли какво искам да ти кажа? Слушайте. За да има свобода на словото, трябва първо да има слов. Добре. Слово. Mm-hmm. Писано, четено, говорено. Така. На теб не ти дойде на ума за думата слово. Така. Аз обаче ценя словото и затова го документирам, пиша. Както съм си написала и въпроса, защо ден преди скандала с подхвърлените във вестни галерия аудиозаписи, канал 3 цял ден е излъчвал съобщението. Очаквайте сензационна пресконференция на журналистите от вестни галерии. Така. Питам те нещо просто. Как знаеше, че... До половината, дай до края. Как знаеше, че... Дай до края. Как знаеше, че пресконференцията ще е сензационна? Как сте свързани с вестни галерия? Кое ви свързва? РЗС, Алексей Петров трактора или свободното слово? Колко си жалка и смешна, ако знаеш само. Не знам колко си жалка и смешна. Не съм предполагал, че от там можеш да паднеш. Това падна. Не можеш. Първо. Айде вдигни. Първо, гледайте къде в очите ти, която трябва да си благодарна на дъщеря ми. Не знам как да й благодариш. Благодаря на дъщеря. Казвам ти се. Първият тур. Моля. Ако загубите първи тур, как ти обещал? Да. Ще дадете ли оставка? Естествено, понеделник следващия ще дадем оставка. Как сега да дадем преди втория тур? За една седмица ли? Вие казахте първи тур, господин Борисов. Първият тур казах, ако ГЕРБ не е първа политическа сила. Коя е първата политическа сила? Не се измятам. До следващия понеделник да сме в оставка по време на избори за втори тур. Вие казахте същата вечер. Ако... Същата вечер, много ясно. Да, и ние на първи тур сме най-силната политическа партия. Вие сте втори, ако се запазите резултати, като партия. Еми, нека да видим какви са резултатите. Като партия говоря. В парламента инициативен комитет ли ще управлява в следващия мандат? Никога не се отмятам. С една седмица мисля, че не е проблем. Не искам да съзнам какъв он е за една седмица в държавата. Дите коалиционните партньори поне да гласуват за вас. Не. Никаква. За този резултат в ГЕРБ и в това, което... Какъв да ние в рамките на 1% сме с цял инициативен комитет по време на управление, с всичките тези трудности, които има в света и в България, ги решаваме. Какво да направим повече от този резултат? Утре се навършат 2 години от управлението на кабинета Борисов 2. Ще дадете ли отчет и в каква посока? Ще изчакаме до следващия понеделник да удовлетворим господин Диков. Ако трябва да търсите грешка за този резултат, чия е тази грешка? Смисъл?
Този резултат не е първия резултат. За първи път ГЕРБ не е политическа. Всички работиха. Да, но няма и друга политическа сила преди нас. Как гледате на силния резултат на Патриотичния фронт и възможно ли е преформатиране на управлението? Патриотичният фронт даде резултат, защото такъв резултат, защото говорят неща, които знаят, че няма да стане. Нали, с ракети ще нападат Турция, ще стрелят по границата с водни уредия, неща, които в Европа въобще няма как да се случат. Но това явно, особено виждате в Хармали, в тези градове, хвана много избиратели. Много е повярно. Ще се разговаряте ли с тях за подкрепа? Моля? Ще се разговаряте ли с тях за подкрепа и с реформата? Ами ще разговаряме, разбира се. И какви условия сте склонни да приемете? Всичко, което е в рамките на разумното, което сме правили до сега с тях. Дефинирайте разумното. Еми, разумното е да се запази стабилността в страната. Има ли вероятност, ако загубите и втория друг в Борисов, пак нещо да измислите, за да си подадете оцелка? Що говориш глупости? Не говори глупости, говори факти. Говориш факти, пък ти. Естествено. Точно пък ти. Е, точно аз, да, защо не? Измете ли си от думата си за пореден път? Не би отива на вас? Защо? От кое си измята? 100 пъти казахте, че ако загубите първия тур, още същата вече си подавате... Загубили ли сме? Свършили ли се резултат? Ако са такива крайни резултати... Ми не са, като има крайни резултати, ще кажа. И казвам много ясно. Следващия понеделник това ще се случи. Най-нормалното е да си подавате ставката още в момента, когато излезат окончателните резултати. Защо? Ако те са... Как, защо много това, да, което вие много правилно казахте, окончателните резултати за първия тур. Да, това, което е ясно към момента от предварителните данни, е, че ще има със сигурност балотаж на втори тур. Самия вие преди малко казахте, че разликата е около 1%. Искам да призова за втори тур всички граждани, които помнят тоталитаризма, нашите деца, които макар и в недостатъчно българските учебници знаят за какво става дума, да се допитат до своите родители. Говоря за тези, които са под 26 годишни. Да благодаря на младите, на активните хора, на онези, които имат собствен бизнес. Отново активните хора на България, които и сега съм убедена, че са гласували разумно. Защото те са нашата естествена среда. За тях ние от ГЕРБ до момента сме правили така, че да се развива средния, малкия бизнес, да върви икономиката напред. И това го видях в кампанията от гражданите, до които имах възможност да се добера. Всякакви други манипулации, всякакви страхове, които се всяваха сред гражданите. Няма как да се случи, аз съм убедена в разума, в силата на хората на България. Това, което се случва тази вечер... Може ли наистина да говорите на социолозите, че втория тур ще бъде всички срещу това, че да не говорите? Той първия... Как беше първия път? Защото аз останах с впечатление, че това е за първия тур. Следващия понеделник ще подадем оставка, ще съберат всички и ще си управляват като Зорежарски. И Сашо Диков ще е доволен. Така че до понеделник. Една седмица ще изтърпи. Лека вечер. Сашо Диков е педераст. Това пък защо? Защото са му такива сексуалните наклонности. Откъде я разбрахте? Те знаете. От женаме. Тя откъде ще знае?